кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Здравейте, драги зрители! Може би за последен път през този сезон и далеч напред в обозримото бъдеще не се съзира шанс да гледате футбол от стадион Цар Самуил. Така казвам го с лек сантимент. Но така иначе днес ставате свидетели на контролната среща между Беласица Петрич и Струмска Слава Радомир. Контролата на Беласица Петрич с Струмска Слава се игра на стадион Цар Самуил пред близо 300 верни поддръжници на бяло-червения отбор. По предварително споразумение между треньорските щабове, всички налични футболисти имаха възможност да излязат на терена. Благодарение на този факт, след първите 45 минути, когато падна и единствения гол, Беласица излезе в напълно обновена формация. Това беше и първи, макар и неофициален, но дебют на бразилската надежда на Бела Игор Фелипе. Живко Димитров. Пас към Игор Фелипе. Шут на Игор Фелипе. Добре подложи крак там Румен Сандев и корнер за Беласица. Който добрителните възгласи на трибуните следят внимателно под лупа изявите на кариоката. Таят надежда, че той ще се превърне в следващия голмайстор на петъчкия тим във втора лига. Имат основания за това. Това са първите така вълнения, трепети, които ще ги преминат. Продължаваме се готвим по план. Сега след натоварването са по-големи, но ще отбележа някои грешки, които имаше. За да... Така, в съвсем телеграфен стил, впечатленията ви от новите попълнения. Лазар Стояновски, Игор Филипе, младите от Пирин Благоевград, Мария Вангелов, Христо Петров. Аз именно за тях говоря, защото и Лазар, който е на 2004 година, младите от Благоевград, всички те излизат от тимовския футбол. Лазар има няколко мачове за македонски тим, но тези момчета от Пирин сте първа влизат. Не? Те имаха мачове от сега в В група. Ми търсят себе си, всеки се доказва, нали, защото от тук не седне, казах, че всичко си зависи от нас, как се подготвим, как се представим. Групата е нормална и равностойна, така че кой каквото си направи, това ще си... Телевизия Запад излъчи на живо в своя ефир и тази контрола на ОФК Беласица Петрич. Отзвук с актуален коментар очаквайте в предаването Спортни силуети с автор и водещ Станчо Станчев. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.